Не, лично за мен мога да кажа, че аз идвам от такава среда, в която просто няма кой да ми запали искрата, разбираш. Сам съм си запалил искрата. Дори начинът ти на носене е точно... Точно обратното. Там е от мястото, от което идваме, убиец на мечти, на всичко, разбираш, и на гаси всеки пламък, братле. Без да преувеличавам, просто всичко е чалга, всичко е предразсъдъци, лицемерие, такива неща. И ако не си част от стадото, просто в един момент тежестта, която носиш, става малко... Да, лесно и носиш някаква тежест, така малко се чувстваш като аутсайдер, разбираш, така е средата. Но просто аз реших, че това нещо си е моето и просто в момента, в който се запознах с хип-хопа, много силно го усетих, братле, това нещо. Много силно ми разпали вътре всичко и си казах, това е моето нещо. Въобще не ме бе кой какво прави, кой как се движи, кой какво харесва. И мога да кажа, че през годините съм се чувствал като аутсайдер.